много закъснявам, ама това е път с колелото. Ако бях тръгнал пеша, ще да направя половин час. Ryan Litzel. Половин час се опитам да направя една снимка и най-после успях. Тък се да се кача ето там, докато снимам ето тук. Това за по-малко от 10 секунди. На всичкото отгоре има някакви мравки, които за тези 10 секунди успява да се качат на целия ми телефон. В момента целия съм в мравки, включително и телефона ми, но все пак успях.